И какво става, хора? Аз съм Ходжион и в днешното видео ще си говорим за TikTok битките, които бих казал, че вече станаха малко по-малко известни, само при промяната, че доста хора започнаха на лайв да правят това с блокчетата или това с GTA, където трябва в някакъв голям сено квадрат да слагаш още купчета и като го запълниш трябва да мине там едно време, което много хора тотално започнаха това да го правим, но не е това темата на клипа. За това ще си говорим само за битките. И по-скоро няма да обхванем тези малките тиктокъри, където правят някаква битка просто. Окей, няма проблеми с битката. Да си върви нормално, нали, да няма някакви викания, някакви глупости тежки. Примерно аз преди, нали, съм правил битки, но не такива. Но съм правил лайв просто, примерно на Fortnite и да, няма проблеми, нали, Fortnite. Но да правиш битка с наказание, нали, нищо лошо. Някой накрая. Само си изказвам мнението. И тук ще хванем най-големите се едно тиктокъри или каквито са, които правят битки. Не знам дали мога да казвам имена, така че просто ще слагам снимки. Клипове не знам дали ще сложа, защото мога да ми махнат канала тотално, не си мислете, че не могат. Или най-малкото ми махнат видеото, което не е малко всъщност. По принцип мисля, че всички се сещаме за кои говорим. За двамата хубавци, за един по-скоро нов, поне аз си мисля, че е нов, защото преди не ми излиза чак толкова много. Истина има много хора, където го правят това. Според мен е малко глупаво, защото хубаво, един ще победи, дори ще направи наказание. Знаем какви могат да са наказанията. От пиене на оцет до хвърляне на телевизора през прозореца. Също знаем, че някои малки също го правят, което не е много яко, нали? Аз за хубаво още не съм правил такива битки и не мисля, че въобще някога пак ще правя битки. Това нали беше още от началото. Сега някъде в TikTok имам 5500 фола, това го правих силно, където имах още 2000, аз някъде тогава бях почнал да правя, защото просто не знаех, че има лайв студио и там някакви си още глупости. Извинете, но малко записа ми спря, така че сега да продължим. Проблема е в хората, които гифтват тези неща. Гифтовете струват коинс. Коинсът струва истински пари. И то не е малко пари. Аз доколкото си спомням, ще ви кажа за най-голямото, мисля, че 17500 коинс, хиляди, нали? Струват, мисля, че около 500 лева. Другите проблеми на това, че хората гифтват супер много, за да просто други да направи и наказанието. Сега ще ви дам един пример. Ще кажем някакви много големи тиктокъри, на някой му гифтват 50 000, т.е. 50 000 точки. От това той изкарал доста. И просто се чудя. Това нали не е примерно една битка, да платиш толкова много и да гледаш 50 поне. Това е за всяка. Много хора са, да, могат да си помагат. Но като съм гледал, не всеки път са много хора. А знаете ли 50 000 точки колко струват? Много наистина.
даже може би са някъде към 2000 лева, с които да, не са чак толкова много за сега, но пак можеш да си купиш нещо с тях. Тук просто добре, как хората за Бога плащат за това? Няма смисъл. То като цяло всичко няма смисъл. Пак е забавно да правиш битка, но и най-лошото. Сега идва и най-лошото. TikTok взима мисче над 50% от общо всичкото, където направите. Примерно, сега от тази битка правите 100 лева. То ще вземе поне 50. И то в добрите случаи ще вземе 50. Наистина не знаете колко много взима. Ако сте правили битки, знаете. Ако някой гифне, примерно, шапка, не можете да гифнете с тези coins, които след като вземете парите от шапката, не може с тези пари да си купите толкова койнове, че да гифнете шапка. Сега ще ви да. Мисля, че за роза, която е най-малко, тя струва едно коинсче. Ако някой ви гифне, едно коинс мисля, че струва някъде 3 стотинки горе-долу. Това ви е една роза. Някой ви гифта една роза, но после вие, като той ви е гифнал една роза, вие не можете да гифнете една роза. Някой трябва да ви гифне поне, мисля, че 5 рози, за да може вие да гифнете една роза. И TikTok със сигурност взима много. Пак трябва от някъде да взима, но това са мисля, че над 50%. И то може даже и 70%. И не мисля, че греша тук за тези проценти. Леле, много взима. Има някакви битки, където там са стигали мисля, тотално до милиони точки. Леле, това може да си купи силно едно Lamborghini. Виждал съм някакъв човек с 7 милиона коинс. Ако се чуете, между другото, най-големия гифт е мисля, че и Universe. Защото аз от много време не съм гифтал. Да, ако се чуете, и аз също съм гифтал, но демек не съм си купувал коинс, просто някой като ми гифне, аз после си го правя на коинс и го гифтвам на някой друг. 7 милиона. Да, са много. Universe струва 45 000 коинс. Това мисля, че са някъде към 1000 лева. Така че наистина много пари се взимат, ако сте известни. Ако на всеки стрим, там не знам как се нарича, лайф, май така се нарича точно. Имате по 100 човека дори, които наистина ви гифтват. Тотално вие няма смисъл да работите, просто си пускате един лайф и сте готови. Така че не знам още хората ще гифтват толкова много. Според мен абсолютно никакъв смисъл няма. И пак искам да кажа, че това е мое мнение. Ако някой много дава там да гифтва, да, на някой приятел може, но на някакъв рандом да гифнеш така 1000 лева да си дал. Да, ще го зарадваш, ама не разбирам. Там с тези 1000 лева можеш да купиш всичко. А този човек, като му гифнеш, може цигари да си купи. Тотално. Така няма смисъл според мен. И на тези скамерските, ако ги знаете, не знам дали сте попадали, но би трябвало. Примерно имаше едно много известно Sonly, където за една роза човека пада и то всъщност е клип, който там върви 24/7. Хората гифтват и гифтват, не знам как са толкова глупави. То е ясно. И значи, примерно, някой гифтва, нищо не става и той пак гифтва. Едва ли е просто е така, защото кефи стрима, не мисля. И това е тотално един запис, сигурно го използват поне 500 човека, ако не и много повече. Но, да, има такива между другото, където примерно за 10 коинс изяждат едно яйце, но гифтате им 10 коинс и те ви викат още 10 коинс, така че. Но понеже клипа вече става прекалено дълъг, мисля това да е края. Надявам се да ви е харесал, да сте
сте забавлявали. И от мен, чао!